камерка нещо почина да забива и тако. Сега снима, да, всъщност. Така, допием си кафанчето и потегляме. Зад нас е Торино, пред нас е Милано. Там над Милано ще трябва да разтоварвам в понеделник, днес е събота. Тук до мен е такъв един актро с N регистрация. Е, вижте как се гепи нафт. Е така се бачка и е така се бачка и се точи нафт. Ето как като спре до вас някой. Тия са много съмнителни избухчетата. Не съмнителни, ами са си опасни направо. Еги и мангасарите тук са наседали. А не, тия може би са с KTM Racing. Ето тук отстрани бяха... Не, с този камион си цигани. Изобщо не мога да усетиш когато точат нафтата. Такива са специалисти. Така, днес е 26 октомври, събота, 10 часа тукашно време, 11 в България. Аз съм с едни контейнери, такива пале и на него контейнер, вътре с едно като... Бе, знам ли, като лепило за тапети, такова... Почти прозрачно е, обаче и беле и е гъсто такова. Двайсет и пет тона, много тежко. И като спреш и камиона 5 минути прави я напред, а назад. Докато спре се люшка вътре течността. Да е мина едно Ферари. Хем го чух отзад, даде яко газ, изчезна. А тук па на касите един стар Астън, много готин звук. Явно нещо му е правил под двигателя, защото звука беше много як. Така, до Милано 98 км, до адреса ми 111 показва. Аз всъщност не знам дали съм във Вело или само Ново Миланезе във Вело. А, да. Улица Енрико Ферми. Аба аз съм ходил в тази фирма. Точно е такова също съм разтоварвал. Сега се сещам, да. Енрико Ферми. Некво мрачно, иначе 15 градуса показва навънка, ама много топло, такова покъса ръка всички навънка. Така, слагаме на темпомат, тя икономията избяга тотално с този товар. В момента съм на 35,4, а вчера бех на под 20 на 100, докато... Ама до Лион почти не съм пипал гъста. Егат. Тук гъса като катерих и на Чамбери, хем сутринта рано, тогава е
още е чист въздуха и е студено и камион е по-икономичен. Ама дигна се от 38 ли, 37 ли беше. Сега падна лекин кола, ама за още 100 км падне с половин литър общия разход. Даже какво ще падне, в момента карам с 40 на 100 на равното. Много силен насрещен вятър, ама айде да изключа темпомата, да си карам на педалче. Та скъпа нафта. Това е магистрала А4 от Торино за Милано. Ни един влак па не е минал. Аз затова пуснах това клипче, защото тук летат от тия бързите влакове, обаче няма. Вчера си взех едно ботканче хайвар, така ми се ядеше. Беше ми на езика. Гледайте това как върви. Еха, мат, зелен мат. Повечето матови коли са черни. Черен мат е много бандитско, ама и това е тако. И това изглеждаше много злостно. Абе, няма ли да мина някоя червена линия? Няма да мине нищо. Айде бандата, то е някакво такова мрачно. Няма какво да се снима. Много интересно, няма българи. На няколко бензиностанции сега спирах. И то с Акторуса там, аз го помислих за българин. Викам, мога да продава нафта. Ама той грък. Гад и мъгливото време. Ай, Ванда, ай, много весело и така.